се редуваме едно по време, само да пробваме една програма. На дечката. Снимай ти облаци, бе, ако гледай каква красота по тази програма. Леле. Какви сте дойко си, бе? Това ще видиш. Много занимавам това, разпознаем цели. И що, бе? 6 месеца. От първия ден на Швеция. Има ли нещо за снимане там, Дани, или? Май гулата, бе. Лига е газ. Така. Да дай лестица. Кой е точно? Олимпия. Как да знае? В това вече. Ти там. Тоше, стой там! Ай, толкова цъкаш и правиш пасва. За всичко трябва да ти брои. Ето, аз ще цъкаш. До него! Стефи, взеш по-напред! Ники, до него! Ама зад него! Аз мога там да ги включа, да го използвам. Айде, Стефане! Ники, вземи го! Паста, тръгвай долу! Вземи Свето! Добре! Давай, ела да изпълниш! Дори сега вече! Ясно! Нема пак! Точно ме Тоше! Добре, Николай, супер! Браво! Това има ли го там? Слайдинг таклас. Убит. Така, дръпни към нашата врата! Ма то реално. Това, Стефи! Тръгвай, Криско! Браво! Обладея Светло! Гледай, Тушко! Добре, Светло! Давай да вземем! Ники с него! Стефани, стеш по-напред на Стефи! Ники зад него! Айде, Геро, тук да те обърна. Искай му я. При нас само това. Слайдинг таклс. Абе, то Бойко, пак тук на 10 седна. Взимай, Стефане! Функционал 6. Обладея Кала, дай му пак! Браво! Тръгвай, Светло! Дай назад, Тоше! Браво, Николай! Пас, Кристи, супер! Тръгвай сам! Кала, дръпни назад, Стефане назад! Браво, Ники! Стефи, ти! Кала към вратата, към нашата врата отиди! Към нашата врата! Браво! Айде, Стефи! Пас! Тръгвай, Кристо! Стефане, напред и дясно! Ники! Чувай сега! Чувай! Тошко, търси пак! Браво! Браво! Стефане, ти! Браво, да ти. Стефи! Ама силно! Да, знам. Тъгва, защото му десен крак. Ония път си изпусна са. Строите на който не е на не, то е много дълго, така че ще се бъдат с родители, които днеска няма да можете. Засили се, бе! Стефи, засили се! Тошко! Атакувай след удара! И ще коментираме с това.
Да. Окей. Айде, Стефи, оцени тази врата, бе! Бягай си на мястото бързо! Трябва да погледнем. И се обърни! Ще кажа на тренировката. А утре на матча ще дойдете ли? Да, ще видя там на какво пише. Това и ще ви кажа. Овладея! Да. Лъжи го! Ники! Да. Добре. Окей. Ники, зад него! Светло, бий го! Стефане, дясно! Пас, Криси! Браво! Значи, цъкнеш фърст тъч, не го брои за пас, а примерно, когато следващото е пас. Браво! Пас, Криско! Ето сега се ме взели капитет, това е пас, това е пас, това е пас. Добре, Криси, взимаш я! Фърст тъч за да... Ники, къде си отзад, Ники? Овладея, Кала! Браво! Към вратата, Светло! Смяна, Стефи! Ела! Плечо, не забравяй! С него си! Айде, бе, ходи! Светло! Първите къде ти я вкара? Айде, Светло, ти си! Ивчо! Атакувай след удара! Стената! Айде, Светлич, по-хубаво! Много голямо супер. Светло! Светло! Не се засилвай много! Е, така е добре! И да оцелиш вратата! Пяна за блъскане няма ли? Съдията. Пяна за блъскане няма. Ники! По-назад! Николай! По-назад, няма не отивай памет. там! Не сте изстрелили? Няма памет в тази камера. Браво! Ники, айде до него, зад него! Кала, дръпни назад! Ивчо, по-напред е! Мечка, бутни ги, ако Браво, такова бе, ги Светло! пита и дали са изстрели от камерата. че Браво! след това ги питам. Добре. Но то няма да има после май. Ставай, Ники! Три пъти го каза и аз те Почивай! Свикнал съм меч. Тошко, не бързай! Тодоре, към Светло! Към Светло напред! Да, чух, благодаря ти. Дай ръка, овладея Кала! Добре, то ще пак си ти! Криси, влез навътре! Светло, тръгни под тъча! Като дигне точно ръцете! Айде, то ще потъча на Светло! Браво! Айде, пак си ти! Спира, бе. Когато няма пас, разбираш, не го брои за вода. Между то, ще ти брои само твоето време. Тоше, Когато се бъде напред топ. искам да хвърляш! Няма връщай на Кала! Напред! Светло, потъча, тръгни! Браво! Ако няма комбинация, не го брои за вода. Айде, Ивчо, гониш го! Ники, не забравя! Да! Че е в другия отбор. Ти натискаш фърст тъч и той почва да брои. Виж, той има секунди, които спира. Ето сега 48 спрях. Да, ама нали, но натискаш фърст тъч, значи топката е в тях. Ми трябва да го направиш да го спреш. Някакси това да не го спира. Майко. Айде, Светло, тръгвай! Кала, дръпни назад, остави там, Кала! Стеле, Ники с него! С него! Той тайм of possession, разбираш? Еми, да, само когато ти владееш. Владене означава подаване на топ, защото possession, разбираш? Possession е владене на топ, че се спасва.
Браво! Але Йовчев. Бавно, Сенко, бавно! Не бързай! Не бързай! Работа! Чивай! Още пак! Ники, бяга ти! Овладея, Тодоре! Точно овладея, бе! Браво, Криско, супер! Смени се! Смени се! Точно, що така ги... Да бе, това се едно гадже го е тренирал. Тоше, извини се! Добре, влез.